Айде да пеем, чао! Ще да измислят brain hemorrhage. Боже, това е ужасно. Так. Както казах, тук си събрали. Малко след. Аре, оставете момчето се изкаже, бе! Кой има маркер? Както казвах, Ще бием с теб. Да. ние тук всички сме приятели по Ще бием ради. повечето, които разбира се не са много ясни на народа. Но би трябвало да изкажа така мнението за всички вас. Аз фактически много ви обичам. Това дали ще ми влезе в анала. Здравей, дай пей за пак. Сега ще си метаме в пръчки ли? Ще ни изгонят. Да. В момента Сашко. Ще го метаме в нарича. Сега вече ще ти се побере. Сега вече се побира. Така. Да, казах. Оцели ради на мен. Защо мен? Защото ти си Преди 1000 и нещо години трябва да умреш първо. е имало български някой, Така че не можеш да умреш сега. показал на синовете си, че трябва да са общи. Ще лапнеш и ще. Тоест трябва да се съберат, трябва да се помагат, трябва да ще са лапнеш 3 в 1, защото троен генгбенг, това е по-лесно от once генгбенг. Да, не Да. знам, Това е една пръчка, това е един от нас и то прави фонк. Ау, че ме забави! Това е пица. Така че, обаче, слушайте, ако сме повече хора, пепелони, той взимаме това цялото така. Не. Да направя бонк, ау, май! Както виждате, ау! Не се получава толкова добре, майки. Неразделни сме. Ще видим тук ще. Така. Искаш ли? Айде. Това ние ли бяхме? Ще продукти ще Той ни съблече. Да, така. пика, вау. Ти ни пребива, Human abuse!